Днес съм момчета от Профил Гангстър. Днес решихме да направим една измислена история с наши стари клипове. Гледайте! Сутринта станах рано. Реших да си поразкарам и отидох в магазина. След това си купих чипс и отидох в гората. Изведнъж заваля сняг. Тогава срещах Нед, случайно. Той ми каза, че бил на фитнес. След това се прибрахме и решихме да хапнем торта. Изведнъж дойде някакъв пич, който каза: Аз съм обратен. за щастие, един слон му падна на главата. Нед реши да се запали косата, аз отидох да поплувам. Вечерта дойде бързо и отидох да си легна. Край. Не забравяйте да харесате нашата Facebook страница, Да се абонирате в YouTube да се абонирате в Vlogbox. и за повече информация линковете отдолу. Между крайчия!